Пред камерата на Code Fashion съм изключително щастлива отново до мен да застане прекрасната Диана Гълъбова. Здравей, Диана! Много се радвам да те видя отново пред нашата камера. Първо, честито за наградата. Много интересни неща имаш да ми разказваш, но първо искам да те попитам как се чувстваш след спечелването на наградата и какво означава тя за теб. Здравей, наистина много се радвам, че за трета поредна година държа тази награда в ръцете си. За мен е изключителна чест, защото тази награда е награда на моята лична трансформация. Както каза, аз съм вече Диана Гълъбова, това е моята фамилия, която е от дете. И аз се върнах в този ми период, който е към моя корен. И всъщност наградата не е за гримьор на годината, както бяха предните, а е за рейки мастер терапевт. Разкажи ми малко повече за това. Наистина това е много силен и емоционален момент за мен, защото последните 2 години бяха изключително силно трансформиращи. Не съм предполагала, че ще дойде момента, в който не само да създам красотата отвън, но ще работя за вътрешната красота и заставам зад мотото "Красотата идва отвътре навън". Чудесно, аз лично съм много изненадана, предполагам и всички наши зрители. Добре, кажи ми какво да очакваме за напред? За напред имаме изключително много нови проекти съвместно с мои партньори, които също се занимават с тази духовна практика. Наистина изключителни ретрити, които ще бъдат извън България, на супер екзотични места. Много нови програми, уникални хотели в България, които искат да работят заедно с мене, за да можем да поеме уелнеса, спа центровете и да въведеме тази страхотна практика и да помагаме на хората.